Тоест, пари отдавна не съм минал по този участък. Тук като нямаме тук. Път? Да. Макар че аз имам леля в Хаско. Да. Но роднини имам в Силен град. Значи все пак да. Ма не. Тук купаят за... Да. И ти иска ли бачка тия хора? Там купат. Това е газопровод, който е. Той е това. Накъде отива пак на север? Той, така, не, те може за няколко години, Северен поток, знам, тук много големи базаци. Турски поток, все балкански, тъп, турски, да. Балкански и български, такова са едно. Едно е също нещо. Ама Северен поток е друго. Да не е оттатък в Северна България да е. Северен поток. Не ли сте отзади? Едното спец. Не, той баща му се забуди. С кола не ли сте отзади? Не. Слагайте се, слушай, защото има... Защото има полиция ги деса. Те сега вържат, те казаха, обявиха... Те няма да скочат да нас спират, спокойно. Ама... Протегнал се ръката, като... Бей. Но това беше... Щом има отзад кола, що, където има кола не се слагат. Ще пъстим, че само с машинката. А? Само с машинката е ли. Чиста работа. Там са спрени тук, да. Иначе работи. Къде се мача, това е проблема ли беше? Кое мачо? Бърлея.
Ай, до вечера ця си където и тия ще е интересен. А що може да се вадя да справя? Не, знам на едно госпожи. Аз съм за да не знам за кой съм. Аз съм за лъкото. И аз съм за тези. А, стига бе. Не, бе, защото съм ти пошло. Дай ли бе? Аз съм за лъкото. Други бак, мама. Той ми е първия матч. А най-си бе, и тъм са за... най-алка. Не, 3 часа. 3 часа. Да, може да отивам да ги гледам. Да. За тъпрадата обаче. Трябва да бия. Ехте, я забирам и байма брат, айде. Видяхме го. Ти ми знаше, бе? Иска ли игра? Да. 5:30. На марто на телефона. На марто, ако има обхват на интернет, ще ги гледам и ама. Ако не пием по нарахи, ще къде си дагаме. Ох, клад, о. Дали си, от. Наближаваме Димитровград, ти, как цяло. Мисля, че след Бял Извор май друго нямаш. И сега ме набафа, как он бързи бъл. Да, верно ли няма наистина ток? Там наистина ли няма ток? Не, бъде да знам сега, защото... Той се бази сега... като... Не, то се бази гъма... То се бази гъма... Ама не знаеш... Не, наистина май няма обхват. Не, обхват може. За обхват съм съгласен. Някъде селото няма. Ще видим. Кога бе селото? Ще излезе. Там ще гледаме мача на високо. Горе на Байра. На Байра, да. Не, мачата е... Не, защото... Минутин там е... Няма да е обхват. Няма да е обхват. Е, би трябва да има... Ще видим, ние да си ми бъдем. Защото и траки е голямо. Да. Посетили си ли ще чекавите? Да. Тя полицаите ще наподсетят, ако не се ги носи. А, сега вече. Е. За толкова с години пътуване не са разпирали сега. Е. За два пъти, но когато да пъпа, също два пъти. Два пъти на спира. Е, за два. Не дава да спира. Да, да, много ми е кем, като знам, че като нямам нарушение, нали някакво да ми връчат. Пък ти вече знаеш. Пък ви нямате книжки, но право не бърдят. Няма на кой, няма за кога са фана. Не, те не са решили да проверяват. Ако се заедат... Само ще ми кажа дай пожарога стиля, ако той няма преглед, айде. Само липата. Само липата.